Това е най-скъпата кола в света. Без значение колко пари имате, не можете да я купите. Това е единственото Bugatti от този модел в света. Цената му достигна $126 милиона. Автомобилът направи своя дебют на автомобилното изложение в Женева през 2019 година. Това е представителна работа за 110 годишнината на Bugatti. Това е и върхът на всички продукти на Bugatti. Има прекрасен външен вид и уникална концепция за дизайн. Колата е закупена от мистериозен милиардер, когато е била изложена. По това време беше показан само модел на автомобил. Но показаната благородна аура беше достатъчна, за да подлуди хората. Автомобилът е оборудван с 8-литров двигател V16 с 4 турбокомпресора, съчетан с 7-степенна трансмисия с двоен съединител. Може да отприщи до 1500 конски сили с максимален въртящ момент от 1600 нанометра. Ускорява от 0 до 100 км в час само за 2 секунди. Максималната му скорост надхвърля 400 км в час. Колата е не само мощна, нейната изцяло черна каросерия също е уникална. Цялата кола е изработена от ръчно полирани въглеродни влакна, включващи аеродинамика, опростен дизайн на каросерията, което прави външния вид на автомобила изключително естетичен. Вратите са с дизайн без рамка. Предната част на автомобила запазва емблематичната решетка подкова на Bugatti, придавайки на автомобила агресивен вид. Колелата с много спици и вградени ярко-сини апарати придават уникален чар на автомобила. Задната част на автомобила е заобиколена от непрекъснати задни светлини върху плътна изпускателна решетка, което го прави силно разпознаваем. Знаете ли кой е мистериозният милиардер, купил тази кола? Харесайте видеото и се абонирайте за още интересни истории и факти.